перспективата е отнета от ГЕРБ. Държавата е превзета от шепа хора, от една групировка. Мафия! Те разглеждат. Мафия! Мафия! Точно така. Мафия! Те разглеждат държавата като своя бащиния, като своя собственост. Всъщност не е по-лошо. Те разглеждат нашата държава, създаденото от всички нас, като плячка. Плячка, която я преразпределят и разкъсват и раздават на своите приближени, политически и икономически. Затова искаме тяхната оставка. Скъпи приятели, днес БСП, българската левица, има само една задача. Само една. Да върнем държавата на хората. И в тази наша задача ние сме открити. Ние имаме протегната ръка към всеки българин, който иска да върне смисъла и перспективата на нашата страна, на всички в България. Ние не отиваме към избори просто за да победим ГЕРБ, да вземем един глас повече от тях. Това не е достатъчно. България се нуждае от цялостна, смислена, радикална промяна, която да направи България модерна, европейска, социална държава, с работеща икономика и с институции, които са подотчетни на хората, които се контролират от гражданите, които заработят за общото благо, а за не за нечий частен интерес. БСП! БСП! Скъпи приятели, за това ние казваме днес, на тази дата, през ноември, към хората, които ще излезнат през юни да гласуват, искаме да съставим правителство на националната отговорност, което ще спаси и ще възроди България. За това ни трябва силно доверие от хората. Не само на лево мислищите българи, не само на коалиция за България. Ние искаме да управляваме с ума, с таланта, с знанията, с експертизата, с труда, с работата на всички българи. Ние искаме мандат, който да ни даде сила за решително управление, за дълбока промяна. И промяна не само за целите на БСП, а за България. За България. За България. Искам да кажа, ние имаме право да го кажем, защото нашата партия няма да изчезне. Никой от нас няма да си замине в Америка или в Европа или където и да е. Ние сме тук и сме показали, че имаме и силата, и мъдростта да се променяме, да признаваме нашите грешки, да се осъзнаваме и да работим за благото на всеки един българин. Скъпи приятели, битката няма да е лесна. Никой от нас няма илюзии.
тази върхушка се е впила във властта. Тя е готова на всичко, за да заопази своите привилегии. Хеликоптерите, с които хвърчат като с такси, да разпределят баницата от обществените поръчки на свои приближени, да използват създаденото от всички българи чрез труда им за преразпределение и за своя власт, за нейното укрепване. Те са обсебени от контрол. Искат да контролират всичко. Подслушват всички. Искат да контролират съдебна власт. Бизнесът да бъде техен. Искат хората да бъдат унизени, бедни и подчинени. Защото когато човек мизерства, когато всеки ден се бори за физическо оцеляване, няма духа, няма силата да се изправи и да каже не. Но нас не ни пречупиха и няма да могат да ни пречупят. Ние никога не сме били и с такава външна подкрепа от цялата европейска социал-демокрация, от много хора в Европа, които заедно с нас няма да допуснат волята на българските граждани на изборите да бъде фалшифицирана и подменена. Ние ще бъдем гарант на честни и свободни избори и ще бъдем преграда, непреодолима преграда пред парите, контрола, манипулациите и фалшификациите на ГЕРБ. Така ли е? Така е. Защото ние искаме да получим доверие от хората, за да можем да спасим и да възродим нашето отечество. Няма да е лесно. Не обещаваме лек път до изборите. Не обещаваме и веднага реки от мед и масло. Но могат да се направят ясни и конкретни неща, които да покажат, че държавата е променена в интерес на всеки български гражданин. Като отношение, като дееспособност, като ефективност, като прозрачност, като откритост към всички, като разговор с всички. Скъпи приятели, ще постигнем това, защото нашата кауза е България! Възраждане на България! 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 Да сте живи и здрави! Имайте самочувствие! Имайте куража, както го имате днеска! Имайте силата да променим нещата, да заживеем в нашата държава със самочувствието на истински европейци, които имат перспектива и се гордеят със своята страна и със своето общество. Успех! Победа! Победа! Победа!